Първо отрязаха дървото, онова кичестото и дебело, с основа като буре и сърце живело. Вече няма сянка над улицата прашна. Всичко светло е, като в пустиня, слънце прежълтело. Остана къщичката стара, като изполин от сивкав пламък. Пред портите й си лежаха стъпала от дялан камък. Прозорците, тесни и високи, обримчваха покрива многостранен, пропускаха спомени за малко и потъваха в съндък забравен. Малката тераса, сгушена с кованото желязо, онова, което е подпирало душите на старо и на младо. Някога в безкрая, от житейски тласък, се изгубили живелите, станали на пясък. Второ махнаха оградата, развиха предпазната и броня. Къщичката стара си остана гола. После дойдоха и машините и безум рушаха. Онова, що не проумяваха, грабеха, дълбаха. Вече няма сянка на улицата прашна. Всичко е бетон и арматура плажна.